дами и господа, както се досещате вече, последни тази вечер в програмата на гостите ни от чужбина ще видим ансамбъл Ленчина от Испания. Докато те тук се приготвят, искам само да помоля водачите на групи да се приготвят заедно с ръководителите на групите, защото след танца на испанците предстои награждаване от кмета на нашата община, доктор Илчев. Tierra blanca.
I think I talk in the name of the whole group, and we want to dedicate this last dance in Bulgaria to our guide, Gabriela Nenova. Want to say is that this last thing in Bulgaria is for you. Thank you for everything. Ти казаха, че този последен танц е за мен и ми благодарят за всичко. Също така благодарят на организаторите за фестивал. Queremos
Уважаеми дами и господа, това беше ансамбъл Ленчина от Италия. И сега, да, Испания, извинявайте! Ансамбъл Ленчина от Испания. Сега, като домакини, време е отново да поканим ръководителите на групите, гостите ни от чужбина. Защото, като домакини, разбира се, ще им дадем нашите подаръци от все сърце. Ще изчакам само малко, за да има път там по стълбичките. Град Нижни Вартовск, заповядайте! Ето, заповядайте тук. Това са представителите на Словакия. Заповядайте, Словакия. Очаквам ви тук. Представителите на Русия, град Курск. Заповядайте. Испания. Северен Кипър. Очаквам всеки момент да видя представители на Украйна. Ето ги представителите на Украйна. Всички наши гости от чужбина са отново пред вас на сцената. Време е сега да поканя и кмета на община Раднево, доктор Юлиян Илчев. Заповядайте, господин Илчев. Вие ги познавате. Ето ги. Русия, Словакия, отново Русия, Испания, Северен Кипър, Украйна. Ето и нашите подаръци. Най-напред за Русия, Сибир, град Нижни Вартовск. Това са представителите на Словакия. Тези малки сладорани също са от Русия, те са от град Курск. Няма как да ги сбъркаме, това е Испания. Нашите приятели от Северен Кипър. И разбира се, блестящите музиканти от Одеса, Украйна. Доктор Илчев, не ми се иска никак, но трябва да направите нещо. Да, разбира се, и на мен не ми се иска, но всяко нещо, което има начало, има и край. Аз се надявам, че това е един отложен край и ще можем до година отново да се съберем. Този 13-ти фестивал наистина ни респектира с големия брой участници, с невероятните изпълнения и с всички вас, невероятната публика и приятели на народното творчество. Искам да благодаря на участниците, на организаторите и на всички вас, скъпи приятели, защото изкуството само по себе си, без публика не е изкуство. А виждаме, че тук наистина има такава една духовна потребност, която тези над 112 състава, аз твърдо вярвам успеха да я задоволят.
Така че закривам 13-ти международен фолклорен фестивал на инструментални и танцови групи Раднево 2011. До нови срещи! Уважаема публика, не бързайте да тръгвате. Погледнете небето, то е ясно. Луната грее, звездите също. Но както се досещате, една невероятна звезда с невероятна светлина ще стъпи след малко на нашата сцена и това е кой? Десислава! Десислава, разбира се! Очакваме я всеки момент, аплодисменти!